Честито! Скъпи госпожи и господа! Този паметник, който нашата партия издигна, е символ на скъпите жертви, които вашето малко, но героично село даде за майка България. Браво! И аз, който съм излязъл от народните низини и съм закърмен с вашите мъки и неволи, ви заявявам най-отговорно. Нашата партия ще предприеме най-решителни мерки, за да може да излеземе от това тежко положение, в което се намирате, и да спре най-сетне вашето тегло. Защото вие сте тези, които работите и плащате данъци, за да ни издържате нас. Управниците. Министрите. Войската. И дори него. Царя. Слуги са нужни на народа, не господари.